Искам да ви покажа един много бърз начин да си обърнете прозорец. Ето как изглежда в момента. Първото, което нещо съм направил, защото е много важно стената, когато има прозорец, да може цялата конструкция да се води по този прозорец, за да не стане, само секунда, я да погледна как са страниците по принцип, да ви покажа точно. Значи тук е 9 см отгоре, отдолу е 9 и малко, тук също е 9, тук горе-долу е добре, честно казано, но има някои такива, които са с 1-2 см разлика. Айде 1-2 см не съм виждал. За да ги направим лесно и да ги направим еднакво навсякъде, първо се започва от прозореца и съответно какво аз правя. Първо слагам един профил УД с 3 винта от краищата и един в средата, го фиксирам. След това изрязвам 2 CD профила, въобще не ги фиксирам по никакъв начин. По същия начин изрязвам и един профил, който е УД отгоре, по същия начин не го фиксирам. И започвам да мърдам. Сега в случая съм ги хванал точно навсякъде. И в момента, в който ги хващаш точно навсякъде, бъдат абсолютно най-съща дълбочина към прозореца от всички страни. Просто захващаш горния УД профил и вече започваш да правиш цялата конструкция там нататък. След това с пяна. После го опаковате, слагате окачвачите и всичко е точно.